Здравейте! Отново е Гинко, един обикновен човек и днес ще разглеждаме какво е това домейна, за какво се използва и трябва ли ви или не ви трябва. Ами домейна е вашето име в интернет. Това при мен е ginkogrudev.com. Как се случват тези неща? Ами трябва да отидем при някоя фирма. Вече си избираме дали ще бъде българска или интернационална, няма значение. Някои от българските са Superhosting, JumpBG, а от интернационалните, да кажем по-известните са GoDaddy, Cloudflare. Те реално извършват едно и също. Те просто ви продават вашето име. Как работи интернета и какво са това домейните? Ами интернета, най-лесно казано, работи като една огромна книга. Той е като един телефонен указател и ние искаме да си купим точно името, което ще искаме така нашите клиенти да намират вашия сайт по този начин. В случая ginkogrudev.com е моето име и ако искате мене да намерите, ще напишете това в търсачката и аз ще изляза. Добре, а защо го правим това? Защото може да разчитате само на Facebook и на Instagram, но всеки, който е качвал достатъчно клипчета, видеота и каквото и да е, знае, че в някакъв момент или алгоритъма просто решава да, Марк Зукърбърг решава, аз тия работи твоите вече не ги харесвам много, или ця вече друг формат ще пускаме и ти засмукваш на момента. Другия лесен пример, който аз в първите си 2 седмици бях бан на 3 пъти, поради необясними, честно казвам, причини, но няма значение. Те повечето пъти реално не ти казва, защото бавно казва, че ти си направил нещо лошо и Фейсбук те пляска през ръцете. Да, ама това не е много яко и за да го избегнем този момент е по-хубаво лесно и по-хубаво просто да си купим домейна, защото когато вие си купите домейна, а след това и хостинга, зависи вече от сайта, който правите и как ще изглежда и какво ще прави той. Оттам нататък може вие да го притежавате и ние ще си купим земята и ще строим върху нея. Защо? Защото никой не може да я парне реално. Стига вие да си плащате нещата на година, някой като ще е плащане, виждаме всички носят ушите. Какво е това? Колко се плаща? Сложно ли е? Скъпо ли е? Ами, в момента съм отворил JumpBG и като гледам цените, надявам се всички хора, които правят бизнес, да могат да си го позволят. И ако не могат, те най-вероятно не са, за да правят едно бизнес. Един домейн струва грубо 30 евро на година, ако е .bg, или 15 евро на година, ако е .com. Това е, ако си го купуваме от JumpBG. И какво става? Плаща си тия къси пари и си притежаваш името, там нататък вече си строиш сайта и си правиш каквото си искаш. Защо трябва да си го вземеш? Защото конкурентът ти, ако е достатъчно умен, просто ще ти купи името и той вече ще може да държи твоето име и твоите хора, твоите клиенти всъщност ще се опитат да намерят теб, но ако не притежаваш домейна, те просто ще ти взимат клиентите за спорта. Предполагам не е нещо, което искате. Ако ви е интересно или искате реално да разберете малко повече за това как се случват нещата и как вие да си вземете вашия домейн, може да ми пишете и може да ви помогна с това как се случва, къде се случва и какво точно трябва да се направи. Технически не е много сложно, но изисква малко работа. Аз бях един обикновен човек и това беше всичко от мен за днес.